това е сестра ми. То съм побъркал танцпол, Айде, Сашо. В момента сме пред бингото. Откъде се тази камера отведно? И пушиш, а? А това е чантата на сестра. Ай, стига толкова по-спак. Аз само пускам музика. Майка ти и баща тук ли са? Да. Къде са? Ето ги. Къде? Мама! Да качим ли на сцената и ние? Защото ще даваме много награди, трябва да помага. Ари, не, после, нека майките да снимаш, за да имаш да снимка. Това е Гергана. Това е бръчетка и зад тебе, бе. Това е бръчетка ми, между другото. Това е бръчетка и. Стига сега, за какво снимаш тия работа? За какво снимаш такива? Няма ти Не, приви, за какво Не, снимаш? не, снимате, защото съм колекционер по природа. Там се покая. Че, сега го осъзнам, бе. Бъде. Може да престанеш вече. Този това вчера ме не деня. Филм от вчера, как виж, мана, уникален. Олеш! Я, махай. Чао, чао.